От 7 март започва рязко затопляне на времето в България, като максималните температури през деня ще достигат от 15 до 17 градуса. Като в следващия дни времето допълнително ще се затопли и на места температурите ще достигнат дори до 19-20 градуса. Впоследствие в периода от 11 до 13 март се очаква да премине един студен атмосферен фронт, който да донесе валежи, а също така и временно захлаждане, но след преминаването на този студен атмосферен фронт отново ще се стопля. Като тенденцията до края на месец март е за много динамично време, т.е. периоди на големи затопляния, прекъсвани от бързи студени атмосферни фронтове. И трябва да се има предвид, че колкото по-топло става, толкова повече нараства шанса и от гръмотевични бури при преминаването на студен атмосферен фронт, който да избутва тези топли вълни на изток. Защото именно гръмотевичните бури се зараждат, когато имаме достатъчно топлина и влага. И също когато премине студен атмосферен фронт, който да помогне на този топъл и влажен въздух да се издигне във височина и да започне процеса по термична конвекция и образуване на бури. Така че със сигурност, ако предстои такава обстановка с задаващи се силни гръмотевични бури, аз ще направя анализ, в който да ви информирам.